Но на всеки полицай, това е много иерархична структура, има началник. И някъде нагоре по веригата, като се сложи началник тапа, който на едни разследвания дава възможност да действат, а на други не, оттам насетне всичко Добре, приключва. това звучи логично. Защо не попитате министър Митов, например, как се е случило така, че да има такова разпространение във Варна? Поискахме Защото той да го отстрани попитаме, директора да. на ОДМВР, но каза, че се върши добре работата и го отстранява заради доверието на варненци. Попитайте го. Поискахме да го попитаме в 2 поредни седмици, на нас не се отказа, включително и вчера. Напротив, точно за това, за случая с Явор Георгиев. Да, добре, точно за това. И не само. Ами да, вчера в дневния ред ние го предложихме и беше отхвърлено. Естествено, с гласовете на мнозинството. Даже в интерес на истината ние бяхме предложили също така да се изслуша и министъра на здравеопазването, защото за мен проблема беше и друг, освен реакцията на полицаите. Ако сте гледали видеото от този трагичен инцидент, виждаме, че там стои представител или някакъв служител на бърза помощ. А какво трябваше да направи? Който не прави нищо, седи и гледа как човекът е на земята.